се сваля. Хайде, Перинка! Здраво, дръжте! Ай, майка гледала до две сина невести. Десети беше Георги Гросника, майка на Георги Думаше. Ире, Перинче! Майка на Георги! Не си се бой! Не си се бой, Чарваджи! Слушай, не си се бой! Мирна, Перинче! Аре, садате уроку! Много добре! Много добре! Нещо така други номера знае ли? Всичко знае! Борба! Борба, не искам да се борим! Защото тя разсърди ме и после лошо за мен! И за теб, и за мен! И за теб! И за двамата! И за двамата! Но за мен е още по-лошо! Нещо така. Да се разсърдим, да? Кръста ме боли. Да, ако те боли, легни тук, ако те мина още по-ло. Ей, да не го се чупи. Е, няма да го чупи. Няма да го чупи. А, да, само по-легни така. А, да, леко, Перинка, ще му набараш, ще му напипаш медите части. Ще го бараш тук, по рапрачо. Е, тук не трябва да му са мещините. Мещините. А, така, ще ти мине. Ще ти мине. Мирна, Перинка. Абре, чорбаджи, на тебе леле мирако, а на мене, братко, севдако. Жив и здрав! Хубава да казвам! Мирна, Перинка, стани върна, Перинка! Мирна, Перинка! Опа! И рака цалива!